Мишко, най-много да скочи върху нас. Щупи някоя плочка, не мога да я оправим. Това не е сериозно. Седалката си. Перфектна е лик. Перфектна е лик. Значи много благодаря. Мерси. Венелина, е къде ти е колата най-накрая, за която толкова пита? Аз станах без дъл и смисъл, вече наистина не вярваш, че е пикола. Много ви благодаря на всички. Какво от мене, бе? Всички ме могаха през цялото време. Имаш куче питбул. Дапали бе, дапали да виж дали работи. Пияно състояние, не. Повре, не. Аз съм най-големият предател. Ето го. Запали си я, бе. Мира, ще научиш ли? Запали си я, бе, изключи от скоро с Мила. Не, по-добре не. Просто дай бието. Аре, запали я да гледай, каква си са? Не мога. И кое не можеш? Мърмър. Пила. Мърморанка. Добре, да не. Е, да не удариш на жената колата, че. Аз ми намекна за краката, не знам за вас. Мисля, трябва да се гледам. От нас ние нямаме кола, да ти каза нас, че не съм умекна. Не, ти е на това. Бъжка. Перфектно. Идеална. Мира, имаш пръст, Тара. Нямам никакъв пръст, бе. Има куче питбул, бе. Нямам никакъв пръст, аз, бе. Искам да кажа, че аз разбрах една от последните.